Сноубордистът Радо Янков има много работа и важни задачи и никога не излиза от вкъщи без портфейла си. Радо държи винаги да се храни здравословно. Екипира се правилно, независимо от сезона, и предпочита банката му да е винаги под ръка. Радо Янков е мобилен човек, който не живее в облаците. Затова се разплаща бързо и удобно с дигиталната си карта от Fibank. Разплащай се с дигиталната карта в своя смартфон. От Fibank. Моята банка.